Здравейте, пичове, как сте? Аз съм Паунелин и това е следващия епизод на Clash of Clans. И да, вече имам хилорките, вижте ги. Преди малко играх преди половин час с тях. И са брутално добре. Сега ще ви покажа реплея. Само да ви кажа, че ще струва 21 000 еликсир. Този тек моя. 46 барбера на 4 джента, 4 уизарда и 2 хилъра. И брутално много струва според мен това, но да. Сега искам да ви покажа набързо реплея. Къде беше? Що идвам тук? Ето го реплея. Чакайте. Това ме е като самата колеват. Атака. И това трябва да е, да. Ще го направя така. Да, пускам жайните, хилърки, уизарди, барберни и тук пускам малко, за да бият това. И хилърките хилват и като цяло. Гледайте онзи уизард, какво го направих там. Просто е перфектно. Те отиват до там хала и го взимат като цяло. Хилърките просто са прекрасна карта. Просто прекрасно. И просто го взимам. И да. Ето вижте с 100% и с 4 звезди просто. Найс. И сега ще изиграем една. И ще видим какво ще направим. Не знам дали ще стане. Ама ще пробваме. Добре. Айде. Ще ми почваме. Хилърките хилват там. В тази ситуация Морта е не толкова малко безполезен, но да, пак е полезен късно. Е големчанка. Уизарда, добре. Добре, тук ще вземем. Тук пак ще победим. Като е найс. Даже може да вземем 100%. След хилърките, да. Това е просто скоро. Там може да се правят, тук... И то сега решава да... Така... И печелим. Добре, просто печелим. Много се извинявам за майка ми, просто всеки път когато снимам, всеки път трябва някой да ми звъни. И вижте с 3 звезди, 36 така. Просто перфектно. И да, това видео би трябвало да е кратко. Найс! Добре. Найс. Окей. Тук какво имаме? Влязох в лигата. 3 силвър. Вау! И това е... Добре. И това е на клип. Яко. Добре. Вече съм мастър лигата 3. Като бомбата ДГ. И това си е найс.
Имам доста голова сърце, между другото. Тук имам джеми на трето лево, тук вече не е така. И си направих нов дек, искам да опробвам. Абе, не бе, каква е идеята, значи? Първо пускате тия бичове, след тях и тия да върват и да правят всичко намали, и тук пускате и тия. Много трябва да се правят да чистят. И бърбенен като цяло с завършкане. И няма взем там хала. Ясно, че няма да взем. Пеперон. Каквото е такова, иначе доста добре се получи. А той ще наповеда това, ще ви. Да. Бейби Драгона. Не, ще трябва, що му пускаш. Това Миян си прави кифа, просто. Дайте бързо, бе. И ко? Аз колко процента му взех? Май наравно. Това е голяма скъма взем, хора. Вау. Да, забравя да ви кажа, че имам мултимортъра. Имам още един Дала Кенън и Пилър Хал 5 лева. Тук 19 минути, докато ми станат, нали, по-случайните окей. Трябва да се направя Клок Тауъра, втори лева, че направо заставам се. Това Сплин Трак път. Там си добре се издам. Трябва да почвам и тук, защо не, просто не знам. И сега ще събирам за Клок Тауъра часовника. И така. И я говорим само, че на последно време забелязал, че клиповете нещо много им става, нещо много гадно. Не знам, от програмата ли е сигурно, че няма да подобре. И вече доста сериозно се апгрейдвам армии камповете. Само да кажа, че да, 21 760. Смисъл, това е много скъпо за мен, все още. И аз имам доста голд, но мисля първо да се апгрейд на мортара втори левел. Даже може и трети, защото просто засмаксам, така че значи тук и това, дефенс аз почнах да вълнувам. Значи след 6 часа ще почнем да апгрейдвам това и на трети левел да стане, понеже просто няма. Да. И я да видим тук колко още. Добре, ще изиграем още една битка с новото село Стойно. 3, 2, 1, готови сме. Окей. Това е просто липсно. Това е... What the fuck село е? Тук ми трябва само въздушна атака, бе. Тук съм рък. Той е хевели, ма. Добре. Що ми така ще няма? И това беше сега грешка да пускам там. Добре. Мултимортъра направо крути.
Той гати опнатия, за кой такъв опнат ми са паднал? Това е просто нереално. Окей. Добре, това не беше честно, той ще не пръсти канчето са. Моля? Моля! Как ще имаш ти това и ще загубиш? Искам да видя реплея просто. Не искам. Чакайте. Добре, чека, няма смисъл толкова много да пускаш. Искам да го видя като пуска машината просто. Искам да го... О, мортъра! Ама, what? О, дава кино, дава. Хора, гледайте какво прави машината му. Мортъра и дава кино, просто... Ще ми клок тауъра и просто ритмашно. Направо стана лъж. Хора! Добре са, как обаче ще имаш машината, не мога да разбера. Този епизод просто най-якия, който съм правил пред целия ми живот са. Добре, този дек за ще го използвам. Надявам се клипа да ви хареса. Станах Мастер Лигата 3. Атакуваха ме с 8 кенана в колички такива, да се предвиждат. И големия мастер билдера в робота. В смисъл, как се казваше? Батъл машината. Атакуваха ме с батъл машината и от всичкото нагоре аз го победих. А той ми взе само 26%. What? Затова се апгрейдвайте дабъл кенаните. Иначе ой, тук батерията ми пада. Нищо. Сега ще изключа. Да се вземем количката така. Малко пари да ми даде, окей. Приятели, надявам се това видео да ви е харесало. Много бързо говоря, нищо. Ако е така, дайте лайк на видеото и ще се видим. Надявам се много скоро следващия път. И чао!